Здравейте! Днес тук с вас сме аз и моите приятели. Няма, иска да каже, че сме босайде. Ама ако кажем, че сме босайди гледа този клип, ще ми даде дизлайк. Аз искам само лайкове. Това е сървъра на братовчет ми, както виждате тук душ ли си е направил? Запиши. Душ. Запиши Иванко 223. Запиши Иванко 223. Ако искате влезте в името му, сървърите просто ще ги изпишем. Това е в мултиплеер сървър онлайн, Minecraft онлайн. Ако искаш, пусни някакъв сървър на... сега ще телепортнем някой, той ако иска Тъпо е, че трябва да го телепортваме, примерно, и той трябва да... телепорта. На Bloody Way му пратихме телефона и някакъв сейвинг не се изписа и каза, sorry. Ленч сам. Пусни някакъв сървър да играем на PvP, защото повече гледам на PvP. Да. Но това са сървъри на PvP, ама на PvP, нали? Ето, тук и сега слагаме си армора. Просто с 10 бутон поставя армора. Добре. И сега имаме 64 стрели, имаме и меч и почваме да трепаме. Добре. Сега чакаме. Не чакаме да започне PvP арената. Можем ли да скочим? Да знаете, ние сме админ само в този сървър или в цялата игра сме? В този сървър. Не! Убихме го. Да, убихме го. Ние сме админ. Добре, не. Тъпото е, че имаме все пак... стреляй го! Вади лъка. Шут. Да. Не, че... той... Няма псом в клипа, защото не знам как да го заглуша. В клипа има маркери, някакви такива, изписва маркери. Не знам какво знаеш, пишете долу в коментарите. Снимаме ли още? Да, снимаме. Още не знаем как да снимаме с камерата на компютъра. Иначе можем да свалим Fraps. Fraps програмата, с която ни позволява да снимаме. Survival. Skyblock. То Skyblock истински ли е или просто ни лъже? Истински? Да. Тъпото е, че не можете, в цялата игра не можете май да поставите повече от един Ender Chest. Аз мога, но в Ender Chest е опасно, защото може някой тъп Ендерман да дойде и да ни го вземи. Вярно е. Виждали ли сте как ендермените идва и взимат купчета? Много да го направят. И влизаме в Hit PvP арена. Избър. То с ръка, ако го бахтиш с неговия армор, не вярвам да го убием днес. С ръка, ако го бахтиш. Избери си една полшънка, чакай. Любчо, случайно да знаеш коя от тази полшънки е най-хубава. Има и питня полшънка. Къде видям? Жълтата полшънка, първата. Първата жълта полшънка. Питня ли бе? Това са какво с пари? $75. Няма да дадем $75 за вашата. Но това са на Майнкрафт. Какво? Това са на Майнкрафт пари, той си има. Това са на Майнкрафт пари, ма. Няма псувам. Извинете, но не знам как да заглуша. Пишете в коментарите как, защото аз телефона заглуша. От телефона не знам как да заглуша микрофона.
можем просто да спираме и да включваме микрофона. Да, човек. Спрете микрофона. Да. Няма да те чуя, давай. Майка му лей, Иван Мраз. Пуснахте ли микрофона? Да. Изключихте ли го? Не, за да реши това отзад не се чува нищо. Сега са ме чули, нали знаете? Айой. Чува са. А бързо взимай го. Да. Не ми. Защо не ни го дава? Сега ще Бъгна. Любчо, заглуши. Не знай как. Като си сложи пръста на умывание. Чакай. Давай. Ех, майка му мръсна, не можем да вземем. Шигане. Може да го потушиш. Люгин, Иван. Готовност на го. Да. Та, сори, ако не сме заглушили наистина, препоръчвам ви, ще напишем в описанието на клипа, преди да гледате, там където пише Маркер Про, ще напиша предупредителска бележка. Моля, по време на този клип бъдете с тих звук на телефона, защото ако ние ще проверим клипа се пак дали е станал, събори стола. Да, ние ще проверим клипа дали сме заглушили наистина, защото не вярвам така да се заглушава точно. Би трябвало да спре микрофона и пак да се пуска, но това може да се прави, аз не съм правил. Тук имаме човек, който е играл Just Dance 2015. На той е баланс. Саско вече може ти да снимаш. Който? Не знам. Парти ще... Саско вече може ти да снимаш. Но, чакай. Добре, айде давай. Мъртни си. Сори, но много мърдане ще пада, защото аз снимам. Ако искаш да ти свалим фрапса, по-удобно ще да снимаш. Да, тук тая игра е много забавна, търсите диаманти, скри под земята, човек. Да, с какво да се сгъва? О, мага! Съседни. Чета в момента, като влезете в дупката, нищо не се вижда. Примерно като е на светло, ама като е на тъмно, едва се вижда. Направете си яркостта. Яркостта на Майнкрафта. Майнкрафт. Добре, бе, за какво се бъгна така мазно? Не мога зумна. Не мога да зум. Опа. Извини, това ми е пръст. О, диаманчи. О, чакай, някой ни даде меч. Някой фърли меч. Ти тук фърлят неща. Пира. Меч! Някой ни взе меч. Майка му мръсна, дева, този идиот. Дет не взе меча. Взехме си. Шибан. Използвам втора употреба шиван дървен меч. Ти си продавач. Трябва тия бутони. Да, сега го прецакаха, сега ще е продавач. Ти излезе. Ако искаш им бъде продавач, тук да им продаваш глупости. Да, ти им продаваш глупости, бе. Те ще търсят. Ти си им като втора вала. Влез е тук най-близкия магазин. Втора употреба казах, затова заглуших. Да не чуете, че магазините не са втора употреба. Някой направи ултим меч. Човек е тук са. Питай ги, дали може. Дай им този меч, те ще направят нещо. Някакъв дошъл с скин и са пра на голямата байчка. Искам да ми направите нещо. Не приемаме втора употреба мечове. Разкарай се от нашия магазин. Си изгонен от алфабета. Магазини полис. Добре, значи тук седиш и чакаш хората ти да дадат такова
такива Ами. айтами, с които да им правиш оръжие. Опа! Сори, тук може малко, без да искам да сте видели, че надолу го правя. Че надолу гледа е така. Това беше от разсеяност. Абе, не го бахти, бе! Чек, махни се от тука. Тука излизат мобове. Ау, ау, ау! Някой те удари. Някой те удари с меч. Някой те удари. Еми, затова не трябваше да ходиш там. Сега бързо бегай от тука. Бързо бягай. Бързо е, човек, просто влизай вътре. Не. Стой. Не, човек, не идей. Не можеш. Бягай там, къде бяха оръжията, да правиш ти някакви оръжия. Те ще дадат. Знаеш ли как да ги трониш напълно, да ги накараш да ти дадат всичките си да ти дадат цялото си злато и после накрая да си направиш армор, да си супер силен. Знаеш ли как? Те като ти дават айтеми, бахтене с ръка. Чек тъпо е да се бахтите с ръка. Кой ще се бахти с ръка? И сега дойде един... О, има полшанки. Айде, тук са бахтате! Тук са бахтат с мечове. Не са бахтат с нищо. Айде, бързо бегай да си вземем айтеми. Любчо, заради теб никой няма да хареса клипа. Еми, защото сега като ми го даде супер много ми шала ръката и постоянно правя камерата надолу. Еми, човек... Иване, да знаеш, че клипа стана 11 минути, ако искаш да го спираме. Човек, тъпо е, поне да ги тронем хората по най-мазния начин. Поне дай да ги тронем, да им дадат всичките с диаманти. Да им дадат всичките с диаманти, ние си направим армар и ги бахтем. Малкото фастъче, нали ня? Нищо. Абе, не заглуших, сега ще се чуеш. Нямаме право да показвам и скайпа. Добре, може да влезеш в Майнкрафт, защото нямам право да снимам скайпа. Ето сега. Не искам просто да снимам. Ако пак пуснеш скайпа, затварям. Еми, ще спра да снимам клипа. Еми, 12:45. 12:45 секунди вече. Това не беше че. За жалост. Беше той. Олей! О, взимай! Бягай! Направо да не знаеш. Не може... What the fuck? Не ти дропна айтем. Нападай го, то се слудан. Не, ти просто... Ти нямаш кръв, бе! Бей, като си сплашно момиче. Бъзи. Бърдо бягай, като си сплашно момиче. То го бахти. Най-много го мразя. Ти че... имаш паржоли, бе, бързо скри са някъде и яш паржоли. Скри са яш паржоли! Един удар. Еми си пак беше на малко хелт. И това... Тук умряхме да спирам ли клипа? Добре, това беше клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, цъкнете един лайк. Всъщност не се абонирайте, аз нямам страница. Пай може да имам, не съм гледал. Абонирайте се, харесайте и дизлайквайте, ако не ви хареса. Супер много дизлайкваше има. Оставете по един коментар. Добре, не го харесвайте, не се абонирайте, но поне един коментар ми оставете на какво да снимам. То е ваше желанието, не мое. Аз ще снимам на код кажете, само за фън да е на всички. Добре, това беше клипчето и чао.